тази работа, да приберат тия двама луди. И то какво стана? Звъннах да приберат моите комши и те дойдоха и ме прибраха мен. Защо ме прибраха, така и не разбрах. Не аз, доктора, който ме преглежда, обаче беше за лудниста. Той каза, доктор Димитров. Питаме, пагази, какъв сезон сме? Казах му, лято. Той пак пита, и как ще е лято, бе, пагази? Вчера снежен човек прави ли? Правих. На снежни топки играеш? Играх си. Какво лято е това, бе? Викам, скапано, бе, какво? Слуба! Аз знам, че пак ще ме приберат, ама аз пак ще им си бягам. Затова ще бързам да ви изпея новата си песен, преди да са ме прибрали. И знаете, че припливам. Просто много пъта съм изкаран. Затова ще прибързам да изпея новата си песен, преди да са ме прибрали отново. Новата ми песен прилича на старата ми песен, която прилича на стара песен, която па вече на нищо не прилича, да ви кажа. Песента е много актуална, на много актуална тема. И започва така, с ти. Сега, да, благодаря. Да не пее, може би, намеквате да не пее. Ще пее, пазете се. Значи, това ще е дълго парче. Ако имате нещо да си свършите от дете, свършете го, елате пак. Аз съм пак на ти. Значи, записът е дълъг, пак предупреждавам. Виж само паузата ми колко е, гледай. Това е луд, бе! Ей! Вижте къде отивам. Тайна любов. Телефон се ни свързва. Телефон не мога да отлепя. Телефон свързва. Телефон ни дели. Аз с тебе говоря, но записваш ме ти. Аз с тебе... Аз се почерпих ни бира. Днес от запис звучи, като няма побира. Не работя, помни. Чай сега, не пляскайте, защото съвсем объркахте работата. се записва, зная. се записва, зная. Мене шнура ме боли. Прави се на луд до края, но личи, че луд не си. се записва, зная. Мене шнура ме боли. Тъс държава ще оправя аз, пегази, че музо, ачевски. Те са толкова тъпи, че като им кажат да извикат асансьор, те започват да го викат по име. Те са толкова тъпи, че мислят, че балансираното хранене означава да ядеш, докато пазиш баланс върху въже. Те са толкова тъпи, че не вярват в съществуването на умните хора. Те двамата са най-умопомрачителните тъпаци, които някога сте виждали. Те са Сашето и Ванката. Влезнеш да влезна и ще е лесна, стопите наши. Кой си тук, Саши? Народа сега. Ванка, що живееш чак на 9-ти етаж, бе, уморих се докато се кача. Много си тъп, Саши. Що не ползва асансьора? Защото на асансьора пише, че е за 4 души. Кога да чакам още 3? Саши, Айде, казвай ми честит рожден ден и така нататък, и така нататък, и така нататък. Банка, честит рожден ден! Желая ти здраве, щастие, късмет, пари, успех, любов, красота и ум!
Всичко останало ти си го имаш. Много ти благодаря, Саши. Заповядай, това е за теб. Какво е това, бе, Саши? Картина. Котаракът в чизми. Аз съм рисувал. Много странна картина, Саши. Чизмите ги виждам. А котарака къде е? Ми в чизмите. По-точно в десния чизъм. Шизъм. О, Саши! Мерси! И на теб успех. Ванка, на колко години ставаш? На 28, Саши. Не трябваше ли да станеш на 35? Мащабно си тъп, Саши! В училище, нали ми казаха, че ми липсват първите 7 години. Тая година ставам на 28. Ванка, а ти колко време си ходил на училище? 10 години. И защо толкова? Що се отказа? Защото не можах да мина във втори клас, бе, Саши. Ванка, що се отказваш от нещо, което ти се отдава? Айде да почваме тортата, ще съм много гладен. Ванка, О, а защо на тортата има 7 свещички? безкрайно си тъп, Саши. На тортата има 7 свещички. Ето, питифурка. То има 7 свещички. Защото съм роден на 7 февруари. Верно бе, Ванка. Много шумен, Ванка. На 7 февруари ли си роден? Да. Не може да бъде. Що, бе, Саши? Че в годината 7 февруари ли има, бе, Ванка? По рождение си тъп, Саши. Има само 1 февруари. И аз съм роден на 7-я ден от месеца. Ясно, Ванка. А как се раждат бебетата, бе, Ванка? Щъркила ги влачи. И мене ли ме е донесъл щъркал? Не. Теб те е теглил един, друг те е бутал, а трети ти е скачал по корема. Главата ти се отряла в земята, затова си толкова тъп. Браво, бе, Ванка, всичко знаеш. Да. Хайде да дадем торта. Чакай, Ванка. О, Що на мене ми сипа такова малко парченце, а на тебе такова голямо? много тъпо парче си, Саше. Защото ще напълнееш. А ти? За мен е късно. Ванка, О, омръзна ми тази торта. Дай ми да ям нещо друго. Имаш ли? ще едеш ли луканка, Саше? А как ще ям? Ами когато едеш, ще ме викнеш и мене. Много си тъп, Саше. Тръгвай си, вече. Тук ли са всичките? Тръгвай си, вече.